И здравейте, приятели! Аз съм Чибас Баралайп, нека си взето на 9 Ликс, както искате да наричате, и днеска знаете какво играем? Прави сте! Mountain Blade Warband епизод! Изгубих му бройката, мисля, че 15-ти! И знаете ли какво ще правим в този епизод? Не познахте, ще призиваме замък. Или може би сте познали, не знам, но да кажем, че не сте. Така, нека да видим какво има замък. Да. 200 човека, да го кажем. Така. Prepare the leaders. 2 часа, добре, не ми е проблем. Така, толкова бързо минаха 2 часа. Давайте, войници. Направих малко хаскарли, смисъл, взех малко хаскарли. Сега няма си издавам тайните, но всех ма. Също така, когато обичате стрели, защото знам, че имам доста хора, които харесват да целят с лъкове. Аз не харесвам много, ама. Гледайте колко яко вървя. Аз съм про. Ако и в истинския живот краката ти бяха в земята, лошо. Ние левитираме над земята, ама понякога се изтърваме и краката ни падат под земята. Чакай, как да го... Уау, Караван Мастер. Те не са ми важни. На мен само кнайтовете, хаскарлите, мамлюците и хардблейдовете са ми важни. И Sword Sisterите. Тъй като те са... Една от най-добрите войски. Ама да мисля си, че съм слаг. Само да стреляш няма мое, чакай. Хеда. Фак, лагва. Само след стрелата ми няма да се изправяш, момченце. Защо стрелите падат така? Слънцето ми е в очите! Разбирам какво става, като по филмите заслепява. Слънцето, боли? Свадян, добре, от толкова войски на бойното поле решихте да ме убиете, Свадян Найта, смисъл. Дали ще го оцеля то? Хайде. Как мисля. Те моите отидоха да се бият. Сега тук ще събера малко стрелички. Сърнитма млюк, двама загубихме, двама от 30. Това не е добре. Ей, вие там. Не може, чакай. Оле се е гличнал. Така. Давай. Умира и Ференчис умряха. Гледай го, този като някакво човече. Не смисъл, той е човек, де. Търсай в едно демич. Уау, ма више ме убите, бе! Паза ви гърбовете, мои войски, спокойно, не се тревожете. Айде да влизаме в замък. Най-после. Аз като цяло, ако чата ми е в жълто и зелено, съм съгласен, но ако има червено, тогава ми става тъпо. Тъй като тия войници не падат от небето, или може би падат.
Кой ли пък ще знае? Да ги взема. А тук всеки. Ма то тук ли се качват, бе? Знаете ли за какво си мисля? Не, не познахте. Мисля си да скоча. Ама като гледам какво Мелен се става, не искам аз да съм един от мъртвите. Сладия Найт, бе! Къде са ми хайер блейдовете, бе? Вау, в газа ми, буквално в газа ми се спалнаха много. Е. А те има храбри хора, които се убият тук. Да и как ти? Давайте, може... Довиждане. Няма да ви върна замъците, махайте се от мен. Ако се налага, ще го напърхох. Мързима да скачам. Моля ви, не ме убивайте. Ей! Ей, но войската ми пристигна. Това беше смисъл по-трудно и от града, който презимахме последния епизод. Сърник мамлюк. Мамлуци бе, мамлуци бе, как може да умирете така тук? Ей, ти глед. Перфектния. Ой, да скачаме на война. Капичо, идваме тук с мирни предложения, само да ви убием и след това сте свободни. Грешка, лак, ей, само хората ми, само хората ми няма да стреляш, разбрали? Е, падай долу, на колене, на колене ти, на колене ти казах, а така. Не да спиш, казах ти на колене. Моля ви, по-спокойно, ще предам вашите оплаквания на Бойко Борисов. Спокойно, 2 секунди, моля ви. Спокойно. Укротете си нервите, не съм виновен. Ако имате оплаквания, ги отправите към Бойко Борисов, не към мен. Към Министерството по образованието. Шибълни същества. Ела тук, бе, за България ще избия не 10, има, ще избия 200. 200 като тебе, бе, мамлют. Тиранин. Не, още сме на византийците. Какво гледате там горе, бе? Ехо, добре ли сте? Айде, след войната. След войската, да, не след войната. Къде се качвате па, слизате па? А, кой ще убивате там? Да ме бяхте извикали, бе. До някъде тъпо, че сравнит мамлюците имат боздогани, които много... много бакват, смисъл, изпращат ви да хъркате. Не ви убивата спите. Избихме ги, загубихме 11 човека. Не е толкова лошо, но... все пак изгубихме 11 човека. Не са най-силни... смисъл...
Има някой дет не съм от най-силната войска. Вижте как се кличва. Фиренче се, фиренче се. Браво! Ако живееш от тази стрелата, признавам. Е, сега аз не съм, аз не те оцелих. Еми, така са всички. Айде ще ви взема, па защо не. И без това загубихме няколко човека. Точно за 10 минути го превзе. Така. Мисля да го дадем на, нали, на Райяк. Айм, защо Айм? Защо ме мразиш, бе, мой човек? И на него ще трябва да му взимаме замък скоро, бе, и на него. Официално мога да... Добре, от кога Окска... От кога... От кога Окскал е на серонидите? А, трябва да видя нещо. Бързо. Акшън съм свадя. Бият срещу родоците и серонидите. Днес сега се за малко в мир. Сигурен съм, че няма да ни нападнат нас. Тъй като в момента си имат по-големи проблеми. Смисъл, в момента, вижте, това са те. Смисъл, това са. Нямат друго. Искам да видя... Знам, че... Така... Този замък ще е последният от нордите, който ще превзимаме. Но, вижте, нордите. Това са нордите, нали така? Това са всички норди. Искам да изчакам за малко. О, добре. Това до някъде добре, тъй като да погледнем на мапа за момент. Ето ги тях и тях. Бих избрал кхаритите да победят, тъй като те са по-лесни. Ако серанидите победят, смисъл, те имат много гадни мамлюци. Плюс това имат арчарите. В замъците, казвам ви, ще имаме много смърт. Затова трябва да се подготвим много силни войници, тъй като там ще губим много хора. Отвратително много. Но най-лесно ще губим доста хора. Така, приятели, сега какво да правим, да помислим. Обаче в момента мапа е истинско лайно. Виждате, тук нещо жълто, нещо червено, между червеното нещичко, тук беличко, между беличкото още по-беличко, между лилово. Между лиловичкото малко жълтичко, между зеленичкото малко оранжевичко. В смисъл, мапа е доста объркан. Искам само да видя нотовете factions. Така, кагаретите се срещу кого се бият? Те са с... Да, току-що видяхме. Норди. Виждате? Норди, това са норди. Ривърчек. Не, уерчек. Аз искам да видя родопките.
те не са война с никой, което за нас е проблем. Свадите обаче... Свадите също са... Ето ги. Това са останалите норджи. Да. Така. Мисля да остана малко в замъка ми да видя какво как ще се случи. Искам само да видя. Парчи хай. Или искате ли да потърсим малко битки? Аз мисля, че да, тъй като не сме са били от много време. О, така. Правим един 5-часов курс. Фалсавор. Този града ще го задам на Фалсавор. Така, най-после. Go to the World's Hall. Един от две игрите. Лорд Сардун. Не... От нордите! Чакай. Кинг Рагнар. Да, той е един от нордите. Ми добре, че се сети. Искам... Вау. Не, това не е бил от нордите. Не може да е от нордите. Такива войски нордите нямат. Нордите не могат да имат такива войски. Добре, радвам се, че той дойде в екипа ни. Идеално. Имаме си колко орда. Чакайте една секунда да проверим как е България. Стара България. Нашата стара България. Factions. Стара България. Колко въз... Тия ги изключваме, защото са мои. Аз мисля по едно време да ги повикаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6 има. В смисъл това е доста добре положение, че имаме и доста замъци. Имаме и... два града, което е доста добре. Поне аз не мисля така. Не знам за вас. Казвам ви, в момента мапа е голямо едно. Смесени са цветовете, където не трябва да бъдат. На мен малко не ми се иска сватбите да губят, тъй като те са интересните. Щеше по-яколко сватбите бяха тук, но... Сераниците е добре да са. Лезалета, че... Айде, Лезалит с Богом. Плача ми се. Загубихме един богъщ войник. Псал. Стратни войски бързо да се бием. Тук спираме. Така. Верч. Както ви казах, да, на нордите им е малко, защото се бием срещу тяхни хора. Да. Като сега мисля това да е за епизода, смисъл нямам какво повече да направя. Следващата битка унищожаваме Верчек. Чакай.
хода да оверчек. Ще го унищожим в следващия епизод. И нордите ще са унищожени. Ще чакаме да го изпише. Да, това беше. Хайде, пичове. До следващият път. Бъдете след малко. До скоро.